Съзнанието и космоса. Един път към собствения вътрешен космос. В асистиране на по-дълбокото разбиране на настоящия земен преход. Един стимул, който акомпанира поклонника, неговото завръщане към своя космически дом. Здравейте, скъпи слушатели! Казвам се Ара Уйнак и заедно с Беляна ще водим програмата. Темата за днешната радиопрограма е интуицията. Радваме се да ви съобщим, че през юни 2024 година Даниел Гаглиардо отново ще посети България. Ще има среща по Космософия в София на 1 юни, събота, от 17 часа на булевард Княз Александър Дондуков, номер 54, Б, етаж 1. Входът е свободен. Ще се проведат срещи за задълбочаване на новото познание от 3 до 8 юни в село Мийковци, Еленския Балкан. Входът също е свободен. Заплаща се само с пането. Записване на телефон 0889 66 7780. И продължаваме с един цитат от Даниел Гаглиардо. Така че една на пръв поглед оскъдна вътрешна информация може да отвори големи врати в нашето съзнание. Ако моето съзнание, вътрешното ми съзнание ми каже нещо толкова просто, като да отида и да хармонизирам, или да почистя този пот, или да боядисам тази стена, а аз откажа, защото си казвам, как вътрешният живот ще ми каже да боядисам стената, или да почистя пода, или да отида и да полея растенията. Не разбираме, че това, което може да се освободи чрез подчинението, не е самото действие, външния вид на действието, а това, че чрез действието е извършено и е осъществено освобождаване на енергията. Едно същество, което се подчинява, за да полее растението, защото интуицията му подсказва, това, то на практика полива целия живот, а не само растението. Представлява интуицията. Vamos a hablar de algo que va a tener que ser tenido en cuenta durante toda la charla. ¿Qué es esto de la intuición? Acá la persona pone simplemente la intuición. No pregunta para qué es, no pregunta cómo funciona, coloca la intuición como diciendo, todo lo que venga de la intuición, bienvenido. Toda profundización, bienvenida. Даниел Гаглиардо пояснява. Интуицията е механизъм, който дава възможност на закона за еволюцията да действа, когато индивидите постепенно започват да преодоляват влиянието, което материалните сили, инстинктивността и илюзията оказват върху тяхното съзнание. Действат върху съзнанието им. Докато даден човек се отъждествява с различни аспекти на материализма, липсва стремеж да опознае същността, която присъства у него. Интуицията на практика не действа. Това означава, че този механизъм не е активиран. Кой активира и захранва интуицията? Quiere decir, la conciencia interna puede operar mediante el mecanismo de la intuición cuando la energía que va a ser vertida a través de la intuición va a encontrar en alguna medida la receptividad adecuada en el campo de la personalidad y del ego. La vida interna es pura economía. И Даниел Гаглиардо обяснява. Тя се активира от закона за еволюцията чрез вътрешното съзнание и възможностите, които законът за кармата предлага на всеки етап. Това означава, че вътрешното съзнание може да работи чрез механизма на интуицията, когато енергията, която трябва да се влее чрез интуицията, в известна степен намира адекватна възприемчивост в полето на личността и егото.
Вътрешният живот е чиста икономия, чист синтез. Той управлява енергията по прецизен начин, не разхищава енергия. Tal vez hasta que no nos toca por primera vez un estímulo intuitivo, jamás estuvimos en contacto con un voltaje de energía tan puro y elevado. No importa si ese primer estímulo intuitivo puede ser muy puntual, muy conciso, no de una gran envergadura. Когато за първи път бъдем докоснати от интуитивен стимул, си даваме сметка, че никога не сме били в контакт с толкова чиста и високоволтова енергия. Без значение дали този първи интуитивен стимул може да е много точен, много ясен, но може и да не е от голяма величина. Вътрешната енергия, която преминава през механизма на интуицията, е пламък, който никога не сме виждали. Той е пламък, той е истински огън, с който никога не сме се сблъсквали. И този пламък, този огън има способността да ни води. Каква е връзката между инстинкта и интуицията? Miren, no toda precognición o premonición es intuición. Entonces, esto es así. La intuición puede despertar en la conciencia del individuo cuando la instintividad llegó a un grado de neutralización y de transmutación suficientes. Не всяко предчувствие, казва Даниел Гаглиардо, е интуиция. Така че да, интуицията може да се пробуди в съзнанието на човек, когато инстинктивността у него е достигнала достатъчна степен на неутрализация и трансмутация. Предчувствието или предрешаването могат да бъдат свързани с инстинктивността, инстинкта или инстинктивното съзнание, а не, например, с интуитивният аспект. Предчувствието и предусещането могат да бъдат инстинктивни, но не и интуитивни. И защо? Нека да видим. Precognición, conocer con anticipación algo. Algunas personas hacen esa diferencia, algunos grupos, algunas líneas, pero lo importante es entender que uno puede conocer algo a través del mecanismo instintivo o del mecanismo intuitivo. ¿Cuál es la diferencia? La cualidad del mecanismo. ¿Cuál es la diferencia? La influencia que tiene esa información. Mientras que la información instintiva, que es el resabio que nosotros arrastramos a través de nuestro paso por el reino animal, nos puede ofrecer información que no es necesaria, precisamente por ser un resabio, la intuición nunca ofrece información que no es necesaria. Защото на животните им е дадено, чрез инстинктивния опит, чрез органа на инстинкта, способността предварително да познават дадена ситуация, т.е. да предвиждат аспекти в бъдещето, които са свързани с еволюционните им способности, или да възприемат нещо от околната среда, което вие бихте определили като предчувствие. Някои хора използват тези термини последния начин. Казват, че предчувствието е способността да знаем предварително за смъртта на нещо или за смъртта на някого, т.е. две думи предварително да знаем нещо. Важното е, казва Даниел, е да се разбере, че човек може да познае нещо чрез инстинктивния механизъм или чрез интуитивният механизъм. Каква е обаче разликата? Тя е в качеството на механизма. Докато инстинктивната информация, която е инстинктивният остатък, който носим със себе си при преминаването си през животинското царство, може да ни предостави информация, която не е необходима. Именно защото е остатък. То интуицията никога не предоставя информация, която не е необходима. Така че има хора, които понякога спонтанно възприемат или знаят нещо за друг човек и вярват, че това е интуиция, докато всъщност е инстинкт,
защото информацията, която току-що са получили, не им носи никаква полза. pero que no les sirven para nada en la práctica. Quiere decir, lo único que hacen muchas veces esas percepciones es congestionar más la conciencia psíquica de quien las vive. Aparte de ponerlo a prueba, porque pasan a tener para él una importancia que no tienen, porque si no son importantes para la humanidad y el planeta. И преди малко казахме, вътрешният живот е чиста икономия и синтез. Той никога няма да ни предложи нещо безполезно. Когато едно същество получава интуитивен импулс, то получава нещо, от което се нуждае самото то, човечеството или планетата, било то и най-малкото нещо. Ще попитате защо? Защото нищо не преминава от вътрешния живот във външното съзнание, освен ако не е за да подкрепи закона за необходимостта. Ако, например, човек, който все още е подвластен на инстинкта, който все още не може да контролира или сублимира инстинктивните аспекти, би могъл да има предчувствие или предусещане. Причината е, че все още у него има инстинктивни остатъци. Такъв човек ни най-малко не е интуитивен, защото непрекъснато има преживявания, свързани с органа на инстинкта, които са остатъци в него и които обаче практически не му носят никаква полза. Това означава, че единственото, което тези възприятия често правят, е допълнително да пренаситят психичното съзнание на този, който ги преживява. Que no siempre se relacionan o se manifiestan como premonición o como precognición. No siempre, pero sí se manifiestan de otras maneras. La gran cantidad de comportamientos egoístas que tenemos, la variedad de mecanismos egoístas que tenemos, que dicho sea de paso siguen siendo inservibles, son y forman parte de movimientos instintivos o de actividad instintiva de nuestra conciencia que todavía no están suficientemente sublimados, transmutados. Освен това го поставят и на изпитание, защото те придобиват значение за него. Ако тези възприятия не са важни за човечеството и за планетата, не се възприемат като необходими от вътрешното ниво на живота. Това означава, че те са излишни. Повечето хора, които са част от цялото човечество, по един или друг начин все още имат силно активни инстинктивни механизми, които не винаги са свързани или се проявяват като предчувствие или предусещане. Те биха могли да се проявят и по други начини. И Даниел Гаглярдо продължава. Многобройните егоистични поведения, които имаме, разнообразните егоистични механизми, които ползваме, продължават да са безполезни. Те са част от инстинктивни движения или инстинктивна активност в нашето съзнание, които все още не са в достатъчна степен сублимирани или трансмутирани. Например, нека разгледаме друг аспект на инстинктивния начин на възприемане на живота. A ver, la compulsividad sexual que tiene nuestra humanidad forma parte de eso. Nosotros somos como conejos, más o menos. La energía interna tiene la capacidad de alimentar nuestra psiquis. Un estímulo intuitivo es una adaptación mediante las leyes internas de corrientes de energía que necesitamos para participar de la situación planetaria y resolver aspectos de la realidad
acorde a lo que la vida cósmica está necesitando que se implante y que se concrete. Ако не мога да трансформирам връзката си с тази илюзия, с това, което вярвам, че съм бил, че съм и какво трябва да бъда, тогава ще продължа да се занимавам със същия проблем. Ако някой ми каже какви са проблемите, които имам, защото аз вече си ги знам, това няма да ми е от полза и не ми служи. Имам нужда от нещо, което да обнови съзнанието ми, да си дам сметка какво съм бил, в какво вярвам, че съм и какво трябва да стана. Имам нужда да опресня връзката между моето съзнание и реалността и това може да ми даде само интуицията. Това е помощта, която ни се предлага вътрешно. Как можем практически, конкретно, в настоящия момент да се предразположим към интуитивния процес? И доколко интуицията е пряко свързана с трансформацията на едно същество? Primero, tener capacidad de renuncia y segundo, tener capacidad de simplificar la vida. Donde no hay renuncia y simplificación de la vida, la ilusión predomina en la conciencia del ser. Y la ilusión y la intuición son incompatibles. Para que el ser pueda comenzar el trabajo intuitivo, quiere decir, prepararse gradualmente a las manifestaciones, al ejercicio intuitivo. Първото е да имаш способността да се отказваш от ненужното и второто е да имаш способността да опростяваш живота си. Там, където няма отказ и опростяване на живота, в съзнанието на съществото преобладава илюзията, а илюзията и интуицията са несъвместими. За да може едно същество да започне интуитивна работа, т.е. постепенно да се подготви за проявите, за интуитивните опити, то трябва да освободи място в съзнанието си. Илюзиите и излишното трябва да се заминат. Онова, което е илюзиорно и излишно, е превзело психичното съзнание и то няма нищо общо с вътрешното търсене. No nos olvidemos que si no simplificamos la actividad mental y la actividad emocional, pero en principio y fundamentalmente la actividad mental, si no podemos cambiar la cualidad y la cantidad de los pensamientos, porque favorecer la intuición es una cuestión cualitativa y cuantitativa. Да не забравяме, че ако не опростяваме умствената и емоционалната си дейност, и най-вече умствената, интуицията няма как да се прояви. Нужно е да променим качеството и количеството на мислите си, защото именно те подпомагат интуицията. Качествени мисли означава те да се насочат към по-висшето, към вътрешното търсене. Те трябва да стават все по-етични, да се грижат за общото благо, а по-малкото количество е фундаментално. Веднъж го обяснихме така. Представете си една пирамида, която се състои от мисли. Най-основните, най-небалансираните, най-егоистичните мисли са много и образуват основата й. Когато се придвижваме към върха, където има един единствен връх, мислите от основата към върха и тяхното количество и качество се променя. Така че, ако едно същество е затрупано, претоварено от мисли, натрапчиво мисли непрекъснато, мислите му със сигурност ще бъдат с неустойчив, нисък и обикновен ранг и в основата си ще са егоистични. Entonces, si un ser está abrumado por pensamientos, está congestionado, compulsivamente piensa continuamente, obligadamente sus pensamientos son de rango inestable, bajos y ordinarios. Egoísta fundamentalmente. Lo mismo sus sentimientos. Cuando el ser tiene todos esos procesos. Същото, казва Даниел Гаглиардо, се отнася и за чувствата. Когато съществото е с необуздана емоционалност,
Такива хора не трупани с затлачени мисли. Те имат огромен брой мисли с ниско качество и са сантиментални. А сантименталността на практика е емоционален дисбаланс, който се проявява като натрапчиви мисли, неустойчиви чувства и нестабилни емоции. Така че съществото трябва да се научи да синтезира целият този психичен процес, ориентирайки го към вътрешния живот. Колкото повече съществото се научава да се поддържа във вътрешното търсене, толкова повече вътрешният живот започва да подхранва това търсещо съзнание с енергия, която преди не е могъл да му даде, защото съществото не е насочвало антената си нагоре. Entonces, el ser tiene que aprender a sintetizar todo ese proceso psíquico orientándolo a su vida interna. Entonces, cuanto más el ser aprende a sostenerse en la búsqueda interna, la vida interna empieza a alimentar a esa conciencia en búsqueda con una energía. И къде е била насочена антената или съзнанието на човек? Отъждествяването с формалния свят, с триизмерния свят, със света на материализма, на егоизма и на егоцентризма. Какво се случва с психичната субстанция, когато психичното съзнание се научи да се поддържа във вътрешно търсене? И Даниел Гаглярдо пояснява. Психичната субстанция става малко по-гъвкава, престава да бъде твърда и непрозрачна и става по-пластична и пропусклива. Колкото по-изписена една мисъл, толкова по-прозрачна е менталната субстанция, толкова по-гъвкава е тя. От този момент нататък в менталната субстанция започват да се проявяват по-малко мисли и с по-извисено качество, докато не настъпи автоматична мобилна трансмутация. Т.е. когато съзнанието се насочи към вътрешното търсене, ума го следва, а след това и емоционалното тяло се присъединява към тях. И така, постепенно менталната субстанция става достатъчно възприемчива и тя вече не понижава вибрационния модел, а напротив, поддържа го и го издига. ¿Sí? Entonces, a partir de ese momento, la sustancia mental empieza a manifestarse en una menor cantidad de pensamientos de una cualidad superior, hasta que ocurre algo que se conoce como transmutación vehicular, quiere decir, cuando la conciencia de la mente. Какво прави вътрешното съзнание, когато види, че тази подкрепа е адекватна в правилната степен по правилният начин? То прилага закона за трансмутацията и кара телата на личността, заедно с менталното и емоционалното тяло, да не слизат вече толкова ниско. Тяхната вибрация може малко да се намали, но не е от определена граница надолу. Тогава умът е трансмутиран. Той вече е достигнал степен на солидност. Вибрацията на всички мисли се променя. Те са обновени, положителни и извесени във всеки един случай. Мислите от своя страна започват да се отразяват благоприятно и да влияят на емоциите, защото до този момент умът далеч не е предлагал на емоционалния център извисени мисли. Какво е правил? Хвърлял е към него ненужни мисли. Защо? Lo eleva, lo sostiene, lo sostiene, lo sostiene. La propia conciencia interna, cuando ve que ese sostenimiento es el adecuado, en grado adecuado, de la manera adecuada, la propia conciencia interna, ¿qué hace? Aplica la ley de transmutación. Даниел продължава. Защото умът е бил съучастник и е провокирал свръхемоционалност и сантименталност, което води до неуравновесеност на емоционалното тяло.
Свръхактивни ум и прекалено многото емоции сломяват човек. А те са като двама пияници, които взаимно си подливат вода и са съучастници в тази работа. И защо това е толкова незабележимо? Защото по-голямата част от хората не могат да изразят вътрешната си същност в това, което правят. А това означава да опростят живота си и още по-фундаменталното е да се научат да се отказват. Колкото и човек да го боли, вътрешният живот ще му помогне, ще му каже: ма това вече не служи. И той трябва да се подчини. Ама не. Да си кажем: хайде още малко. Не е за малко. Остави го. Откажи се. Остави го. Откажи се. Опрости живота си. А откъде ли започна? Ако желаеш, аз ще ти помогна, казва вътрешния живот. И така съществото започва да възприема това, което преди не е можело да възприеме, защото е било затворено за него. Y así el ser empieza a ser receptivo de lo que antes no podía ser receptivo porque estaba cerrado a eso. El ego y la personalidad, sobre todo el ego, que tiene tanta experiencia en escabullirse, en traicionar, ¿sí? Tiene una experiencia tremenda, tiene una cintura para esconderse de lo que tiene que hacer muy grande, sabe que la cosa es disgustante, incómoda, frustrante y no quiere eso para él. Егото и личността, преди всичко егото, което има толкова много опит в изплъзването, в предателството, има огромен опит в това. Той има способността да се скрие от онова, което трябва да направи. Знае, че нещото е неприятно, неудобно, разочароващо и не го иска за себе си. Какво се случва сега по време на прехода? Егото започва смирено да търси вътрешната воля, казвайки: направих всичко, което трябваше да направя, аз съм до никъде. Тоест, направих всичко, което исках да направя, аз съм до никъде. И става все по-зле и по-зле. Йерархията отдавна е информирала, че с напредването на прехода, който се ускорява, болестите, неразположенията, независимо дали са психични, ментални или физически, ще се задълбочават. Защото истината е, че има само няколко души, които действително предлагат вътрешния живот като цел на егото и личността. Ето защо законът за кармата гласи: който не търси вътрешната светлина, ще трябва да поеме отговорност за тази липса на търсене. И при прехода ще има пречистващи ефекти в менталното, в мозъчното и в емоционалното поле, с преки и очевидни последици и в физическото тяло. La intuición no se puede entrenar con ejercicios, no se dejen engañar. Lo único que permite que la intuición pueda crecer, pueda aflorar, pueda manifestarse como una herramienta interna, es que el ser aprenda a obedecer los estímulos internos y que no tenga expectativas. No hay entrenamiento técnico para la intuición, porque esta es una época donde las técnicas hay que tirarlas a la basura. Las técnicas son del ciclo anterior. El ciclo anterior se basaba en técnicas, doctrinas, religiones. Hay que tirarlas todas. Интуицията не може да се постигне с тренировки. Не се заблуждавайте. Единственото, което позволява на интуицията да се появява, засилва и проявява като вътрешен инструмент, е съзнанието да се научи да се подчинява на вътрешните стимули и да няма никакви очаквания. За интуицията техническо обучение няма, защото това е време, в което всички техники трябва да бъдат изхвърлени. Техниките са от предходния цикъл. Предишният цикъл се основаваше на техники, доктрини и религии. Всички те сега трябва да бъдат отхвърлени. А как се проявява интуицията и как да отворим път към нея без техники? Entonces, cuando aprendemos a mantener, a sostener con estabilidad suficiente la obediencia que hicimos de la intuición,
nosotros estamos transformando la vida planetaria. Primero porque la estabilidad es algo muy poco conocido, al igual que la fidelidad en este planeta. Даниел Галиардо казва пряко и директно. Когато човек трансформира възгледите си за реалността, като упростява живота, като създава нови условия по отношение на моделите си на живот и поведение. Този, който не може да се промени, не може да се откаже, не може да упрости живота си, който все още е твърде лекомислен или сноб, не може да бъде интуитивен. Para elevar y corresponder a aquello que silenciosamente está siendo liberado, cuanto más seres se mantengan en obediencia de los estímulos intuitivos, el aporte para recuperar la estabilidad planetaria y para transformar en la medida que se pudiese a lo largo de la transición las condiciones de este orbe van a ser mayores. Интуицията предлага нещо, което никой друг не може да предложи, а именно равновесие и хармония. Равновесието и хармонията не могат да се купят на хапчета. Не могат да се купят от аптеката. Не могат да ми бъдат дадени от учител, инструктор, гуру. Не могат да ми бъдат дадени от никого. Равновесието и хармонията се вливат в това, което съм в този план, в това триизмерно съзнание, когато се предложа на вътрешния си източник на живот, който е дарителят на равновесието и хармонията. Въпреки че иерархията и космосът могат да ми дадат цялата хармония и равновесие, моето вътрешно огледало, моето вътрешно същество, моето духовно съзнание е това, което ще ги дозира и управлява, така че да достигнат до моето съзнание, да управляват този дълбок енергиен поток, да ми го предложат в зависимост от възможност, която имам да ги изпитам. Понякога те са нестабилни. Понякога те са толкова финни, че изглеждат почти несъществуващи и ние трябва да се научим да се успокояваме, да релаксираме, да осъзнаваме, че животът ни дава този дар. Макар че това изобщо не е дар, защото всяко същество заслужава това, което живее, но ние го наричаме дар. Entonces, nosotros tenemos un trabajo para hacer. A partir de aceptar los estímulos internos, quiere decir a través de este mecanismo de la intuición, y operar a favor de la vida planetaria con los efectos que pudieran obrar. Така че въпросът да се опитваме да тълкуваме реалността чрез механизми, които не са подкрепени вътрешно, е риск и отговорност на всеки един от нас. Но ние знаем, че имаме възможност да получим информация, и то не много, а достатъчно, която е валидна, за да можем да имаме различно отношение към всичко, което се случва тук. Въпросът не е да имаме много информация. Въпросът е да получим информацията, от която се нуждаем, да се отворим за нея и да сме готови да я приложим и да я поддържаме на практика. Така че една на пръв поглед оскъдна вътрешна информация може да отвори големи врати в нашето съзнание. Ако моето вътрешно съзнание ми каже нещо толкова просто, като да отида и да хармонизирам или да почистя този пот, или да боядисам тази стена, а аз откажа, защото си казвам как вътрешният живот ще ми да и каже да боядисам стената или да почистя пода, или да отида и да полея растенията. Не разбираме, че това, което може да се освободи чрез подчинението, не е самото действие, външният вид на действието. Това, че чрез действието е извършено и осъществено освобождаването на енергията.
Едно същество, което се подчинява, за да полее растението, защото интуицията му подсказва това, полива целият живот, а не само растението. Човек, който всеки ден полива растението и го убива с толкова много вода, не прави нищо добро, нито за растението, нито за планетата. Познавам такива хора, казва Даниел Гаглиардо, които казват, че растенията им умират, а вие отивате и им казвате, че имат нужда от вода, а те отговарят, че са ги поливали преди 10 дни. Интуицията не само ни предлага необходимото, но и ни носи храната, която ни позволява да се синхронизираме с реалността. Интуицията стимулира способността ни да разберем какво е необходимо. Това се случва при по-голямата част от интуитивните стимули. Обикновено казваме, че интуитивният стимул е вътрешна храна, предлагана на съзнанието. Ако получаваме вътрешна храна само в момента, в който осъзнаваме, че интуицията действа, щяхме да гладуваме. Интуитивният стимул действа, като много пъти просто излъчва вибрационен модел, енергиен модел, който не се предлага като идея, като мисъл, като чувство. Porque lo que ocurre en la vida inmediata de cada uno y en ese gran espiral que llega a ocupar la totalidad de la existencia planetaria, solamente puede ser realmente instalada en nuestra conciencia a través del canal interior, quiere decir de la intuición. No hay otro método. Entonces todos nosotros Свикнали сме с факта, че за да интерпретираме и потвърдим нещата като реални, те трябва да са в умствен и емоционален формат, да ме вълнуват или да карат ума ми да мисли, но за интуицията това вече е добре отработено от нас. Интуицията може да бъде просто влияние на вътрешната енергия в нас, мълчаливо подхранване на това, което утре ще се събуди като семе у мен. Има много семена, зародишни, енергийни, вибрационни състояния, които са в нас и ще се събудят и когато идват от интуитивната дейност, която тихомълком е посяла в нас тези семена, за да се събудят, като се появят подходящите условия. necesito algo que renueve mi comprensión de por qué fui, por qué creo que soy y por qué creo que tengo que llegar a ser algo. Necesito la renovación de esa relación de mi conciencia con la realidad. Y eso solamente lo puede dar la intuición, quiere decir, la ayuda que internamente nos sea ofrecida. Един интуитивен аспект действа незабавно. Друг действа в краткосрочен и средносрочен план, а трети в дългосрочен. Тоест интуицията като инструмент, като механизъм на този съпътстващ вътрешен космос има възможност да създава условия на материален план. В живота ни отвъд това, което можем да потвърдим като валидно и като вярно. Всъщност тя действа по този начин.